са романтични срещи в красивата ни Стара Загора. Сега ще отидем на едно много приятно за мен място, Копринка, и по-скоро на дървената къща. Едно доста малко известно. В момента преминаваме през очарователната Средна гора, която обожавам да я виждам през есента, защото става цялата златна. Вече сме в Копринка, като се пускаме надолу и сега ще минем под самия бенд и продължаваме по едни леко черни пътища, но с една обикновена кола може да се стигне до почти крайната точка и след около 200 метра вървене може да се достигне вече и до самия край и самата локация. Ето това представлява и самия бенд. Понякога това се отваря и минава вода, която тръгва надолу, а пък ние продължаваме напред. Даже и затънахме, но сме на този по темата. Това е дървената къща. Както я виждате, изключително красиво е направена в около, мисля, че 5 дървета има в основата й. Много елегантно, много приятно направена. И клетката, която се разкрива, е цялата Копринка. И между другото интересен факт, ето е там, където соча в края. Реално е потопения град. Имало едно време град. Има една много хубава сладка люка. Вътре има масички и си има и втория етаж, на който има хора. Авторката на къщата е посветила обекта на сина си, който губи. Изградена е с лични средства и с помощ от приятели. Визията е съчетана с гората и пейзажа наоколо. Симпатичната дървена постройка гледа точно срещу древния тракийски град Севтополис. Удачно стратегическо място и прекрасна гледка не само към язовира, но и към Стара планина и заснежените й върхове. Може да отдъхнете или да се стъкмите барбекю на прохлада в летните жеги, както и е страхотно романтично място за излет. Намираме при шлюзовете на Копринка. Може да видите архитектурно как са като шапки на командири. А това металното гигантско нещо е шлюз, който се отваря много бавно, едно време се отваря всички шлюзове и водата тръгва надолу.